принцип съм стартъп и от една година всъщност развивам книгата си. Когато я направих за първи път, редакторката ми обърка някои доста така, примерно заглавия, имаше грешки в заглавията. И аз тя ги редактирах, но нямах време да прегледам всичко и всъщност се оказа, че има дори сгрешени цели абзаци. Обработката. Защо? Защото тя отнема най-много време. Според мен хората, които не се занимават със собствен бизнес, не си дават сметката, особено когато си сам, с колко много неща трябва да се занимава собственика. Ами може би колко съм смела, търпелива, защото за да имаш собствен бизнес трябва изключително търпение и смелост, защото все пак рискуваш и никога не е сигурно дали ще успееш. Може би това, че умея добре да сплотявам екип, защото едно от най-важните неща в екипа е това да сте сплотени, да се разбирате и нещата да ви вървят гладко. Може би веднага бих си наела човек, който е минал по подобен път или изобщо нещо като ментор, който да ми казва какво да направя, за да резултатите просто по-бързо да дойдат. Искам някой ден да създам своя кинокъща, което звучи наистина отново от тези неща. Ти да създадеш кинокъща. Да, искам, защото вярвам в българското кино, вярвам в българската реклама.